Don't worry, be happy. Вие чувствате ли се щастливи? Аз да. Да. Господин Шишков, вие? Аз се чувствам щастлив по всяко време. И обичам да споделям щастието с близки, приятели. Със своето семейство. Абсолютно, с моето семейство. Аз мисля, че щастието, някои хора казват, че то се случва, може би това са 2-3 секунди, примерно на година. Толкова рядко? Да. Не е вярно. Да, което доказва, че ние всъщност сме някакви големи песимисти. Големи нещастници. Да, аз не мисля така. Имам късмета да работя с хора, които се чувстват щастливи. Нали така? Което ме прави и мен много щастлив. Аз лично доста често съм се замислила точно на този въпрос, как да стана по-щастлива, и осъзнах през последните 1-2 години, размишлявайки дълго на този въпрос, че трябва да правя това, което обичам и което ме кара да се усмихвам и да бъда щастлива. Именно това и направих. Работя с деца. Не съм била по-щастлива, както работя с дечица. Да, пролет, времето, песента на птичките, топлия вятър, цъфналите дървета, подарък, целувка, поглед, писмо, нова роля, усещането за добре свършена работа, интересен гост, пътуване, празник с любимите хора, букет с цветя, неща, които получаваме, нещата, които правим, нещата, които правят за нас другите. А какво, ако ние просто сме си щастливи? Какво ако поддържаме това състояние през целия ден, през цялата седмица, през целия си живот? Какво ако се окаже, че щастието ни не зависи толкова много от външните условия и другите хора? Какво ако се окаже, че то е талант, изкуство, както е талант да можеш да рисуваш или да пееш? Какво ако умението да бъдеш щастлив е всъщност въпрос на избор и въпрос на характер? Говорим, разбира се, за хората, които живеят нормален, изпълнен с трудности и радости живот, имат работа, семейство и приятели. Много книги се изписаха, много се изговори за силата на положителното мислене. Много спорове се водят и днес. Водещи психолози обсъждат вредата и ползата от положителното мислене. Много съм си мислила и аз. А дали ако човек притъпи критическата си способност до крайност, не се превръща в амеба, в усмихнато глупаво човече? Та нали именно нашия разум ни прави човеци? А как той да се примири с несправедливостта, с безобразията? Дали изтокът може да бъде пренесен на запад толкова лесно? Как да се постигне щастието? Нима целият човешки прогрес и падение не се дължи на тази гонитба, на това преследване. Нима ние цял живот не търсим именно него. Нима може да се отговори толкова просто на този въпрос. Как да бъдем щастливи? И тъй като България е на последното място сред 27-те членки на Европейския съюз по удовлетвореност от живота и щастие, този въпрос е много важен за нас. Много е любопитно какво би казал един световен директор по щастие, Алекс Кер Улф, и един от основателите на Центъра за благополучие, Ник Маркс. Алекс Кер Улф, известен още като директор щастие, е един от водещите световни експерти в областта на щастието и работата. Неговата книга Happy Hour is 9 to 5 е бестселър, а Алекс консултира водещи организации и големи фирми. Алекс е магистър по компютърни науки и информатика в Южния датски университет и е съосновател на датската компютърна компания Enterprise Systems. Неговия блог The Chief Happiness Officer се чете от 100 000 души и той много се гордее с това. Ник Маркс е основател на най-награждавания Център за благополучие и съавтор на Индекс на щастливата планета. Като част от екипа на фондацията NEF, The New Economics Foundation, Ник се стреми да подобри качеството на живот чрез иновативни решения, променяйки всеобщото мислене за икономиката, социалните въпроси и околната среда. И двамата са тук по покана на фондация Кредо Бонум по повод Дни на щастието в България. Алекс Кер Улф и Ник Маркс. Wow. Good evening. Good evening. Hi.
Добър вечер. Good evening. Алекс, Ник, Влади Рейчинов, който ще ни помага с превода тази вечер. Един много щастлив човек. A very happy translator for you. Awesome. Щастливи ли сте? Are you happy? Yes, I'm happy. Определено. Това ви е работата, така да This се is каже. your job, I suppose. I have to be happy, yes. Налагаме се. It's terrible. Налагаме се да се. Can never have a bad day. Никога не мога да имам лош ден. И все пак, в миговете, в които изпитвате тъга, Moments when you are sad, отчаяние, or desperate, чувствате се в безизходица, feel that you have no exit. как постъпвате? What do you do then? You have to remember that it's okay to have a bad day. Трябва да си спомниш, че няма проблем да имаш лош Nobody is ден. happy all the time. Няма човек, който да е щастлив винаги, if през somebody's цялото happy all време. the time, there's Ако something има wrong with them, непрестанно щастлив човек, нещо не е наред при него. Yeah, and it's how long you recover. I mean, sometimes, resilience И зависи и is about колко време се възстановяваш. how you Трябва... bounce back from things. Устойчивостта е въпрос как успяваш да се изстъпиш на краката обратно. А не е ли способността да си щастлив нещо като качество, което може да се тренира? Не е ли въпрос на характер, на воля дори? It's all of those things. Всяко едно от тези неща. Some of it is character. I mean, I am a До fairly happy някъде chap. е въпрос на характер. Аз самия съм житейски щастлив човек. And that'll partly be my genes and До някъде е въпрос на ген, partly the environment I live до in. някъде на обстановката, в която живея. But I can choose also. Но също е въпрос на избор. It's a balance between all of those things. Някакъв вид равновесие между всяко едно от тези неща. But I think mostly you have to Но си want мисля, че to be преди happy. всичко трябва да искаш да бъдеш щастлив. And a lot of people seem like they don't. Много хора като че ли не искат. Защо? A lot of people just Why? accept that they are Сякаш са miserable or приемат, unhappy че or живот and е I- окаян, that's a good нещастен. question. И Why? да, наистина това е добър въпрос. Защо? And I think a large part of it is that До голяма степен ми се струва, че отговорът е we have a cultural expectation в това, че имаме that някакси it's not normal културно to be happy. очакване, че Okay? не е A lot of нормално да people си just щастлив. expect to be unhappy. That, Очакваме I'm unhappy, някакси да сме my life is not нещастливи good, but хора. that's Животът ми не е normal, добър. everybody else is unhappy too. Това е нормално. And I think Всички that's други okay. не Защо са в Южна нещастни. Америка не мислят по този начин? Например, има такива места по света, където хората са си щастливи просто така през цялото време. Без пряка зависимост между материалния им статут и усещането им за радост. There definitely are big cultural differences and actually Определено comparing културните Central Eastern различия, Europe особено and Latin America is в сравнение между Централна и Източна Европа и Because Южна Америка има значение. You're both about as healthy as each other. You live similar lengths of time. Живеете по един и същи начин, здравето ви е сходно, като че ли, Very, very different levels of happiness. но нивото на щастие, на щастливост е различно. Като че ли в България много по-малко щастливи са хората, Да, или отколкото поне в не си Латинска Америка. признават дори да са щастливи. It's about, I mean, they definitely display more Определено smiles, изразяват more повече laughter than in усмивка, Bulgaria. повече смях, отколкото Much в more България. what psychologists call negative affect. Докато displayed in виждаме these тук countries много out here. повече негативен аспект, негативизъм в този вид And I think страни. that's a sort of self-fulfilling prophecy that goes И on, това е that като пророчество, което се самоизпълнява, само се подсилва все повече и повече. А може би, когато вие сте запознати с тук културно-историческия, политическия контекст, страните, които се освободиха, така да се каже, от социализма, очакваха свободата да им донесе радост, безоблачност и богатство, а междувременно се задвижиха други процеси, много хора забогатяха по нечестен начин, много престъпници станаха милионери и тук сега живеем в една бедност и огромните контрасти на това престъпни милионери, които газят из нея. Нали, някак тази гледка много ядосва хората и те изпитват неудовлетворение и не вярват в съществуването на справедливост. Това как да се излекува? Знаем, че има неща, които причиняват нещастие. Несправедливостта е едно такова нещо. Ако видите, че едно общество е несправедливо, това причинява нещастие. Икономическото неравенство също. Ако има много бедни и много богати хора, това причинява нещастие, защото ние не обичаме да виждаме страдащи хора, нуждаещи се хора, които не получават това, от което имат нужда.
Струва ми се, че може би някои от държавите в този район допускат една и съща грешка. Грешка, която преди 50 години ние в Дания сме допускали. Очаквайки, че икономически ръст ще донесе повече богатство, повече пари, по-големи коли, по-големи телевизори, но не тези неща ни правят щастливи. Не тези неща правят едно общество щастливо. Всъщност, ако хората продължават материални неща, непрекъснато да гонят, това ще създава все повече неудовлетворение, нещастие. А какво прави една държава щастлива? Слушах Ник да говори в ТЕД, във вашия индекс на щастието. Наистина парите не са сред първите неща. Хората споделят, че те искат да бъдат здрави, че искат да бъдат щастливи, че искат да имат любов в семейството си. Пари също, но те не са на първо място. Това е обнадеждаващо. Така е. Повечето хора си дават сметка, че няма пряка връзка между парите и щастието. Но в същото време знаем, че ако нямаме никакви пари, никаква работа, това също е на зле. И понякога говорим за дефицитна нужда. Ако имаш достатъчно, това е важно, това е добре, но ако имаш много повече или много по-малко, тогава вече излизаш от рамките. Ето нещо много интересно. Като че ли щастливите хора в крайна сметка печелят повече пари. Тяхната щастливост генерира възможност да печелят средства. Докато нещастните хора се справят по-зле. Един простичък експеримент, ако погледнете хората, които са усмихнати на снимката в университета, 10 години по-късно, тези хора са изкарали повече средства, по-щастливо са оженени. Значи, представете си къде ще сме след 10 години, хора. И това е много важно, много интересно, защото много хора гонят успеха, мислейки, че щом сполучат, ще бъдат щастливи. Всъщност е обратното. Ако си щастлив, тогава има много по-голяма вероятност да бъдеш преуспял. Преуспял в работата си, в кариерата си, в личния си живот, в приятелствата си. Ще имаш по-голямо здраве. Във всяка една сфера на живота ще се справиш по-добре. Така че вместо да гониш успеха като такъв, казвайки си, след 15 години ще съм преуспял и тогава ще бъда щастлив, по-скоро въпросът е как да направя живота си по-щастлив, а след това успехът ще последва. Това обаче политически е опасно да говорим така. Защото обществото като че ли ни е натискало с години да работим по-усилено, обещавайки някаква награда след време. Църквите са ни обещавали, че в някой бъдещ живот ще бъдем по-щастливи. Щастието ни е било обещавано като втора стъпка, ако сме достатъчно старателни. Да, а всъщност? Всъщност е обратно. Повишението на заплатата няма да те направи по-щастлив. Ферарито няма да те направи по-щастлив. Голямата вила на село няма да те направи по-щастлив. Разбира се, хората мечтаят за тези неща, но придобият ли ги, искат още нещо. И кое е следващото, кое е още последващото? Greed is the name of this sin. И това те прави нещастен. Има и друга страна на монетата. Стремежът е нещо добро, нещо позитивно. То те кара да вървиш напред. Един от начините, по които постигаш целите си. И по този начин ти си себе си, когато успяваш да придобиеш нещата. Така че това не е или, не е въпроса на едното или другото. Очевидно, с течение на хилядолетие, хората са се стремили към неща и са търсили щастието и не са го постигали само с упорит труд и с пот, а също и с желанието, с стремеж да бъдат щастливи. С любовта към онова, с което се занимават. Нали това всъщност е много важно също. Страшно много хора не обичат работата си. Това е тема на вашата книга. Точно така. И е ужасно това, което казвате. От хиляди години е така.
Хората се Да, и оплакват, работата че е работата принуда, е лоша. работата е начин да изкарваш прехраната, работата е нещо нежелано, но необходимо, задължително. Това отношение трябва да го променим. Работата трябва да се промени от задължение към нещо, което желаеш да вършиш, за да може човек да се събужда сутрин с въодушевление и да си казва: о, да, понеделник е, днес отивам на работа, удивителен ден ще бъде днес. Представете си как се събуждате понеделник сутрин и си очаквате с нетърпение да отидете на работа и знаете, че ще се справите добре на работа, че ще има смисъл от тази работа, хората ще получат полза и ще работите заедно с прекрасни хора, с хубави колеги. Ето това ще промени всички. Това е нещо, което всеки от нас може да има. Това не е нещо, с което само можем, а би трябвало да го имаме като отношение. Може би всичко трябва да започне още през детските години, когато трябва да намерим своя уникален талант, нещото, в което сме най-добри, и тогава ще ни е много по-лесно, защото ще си изберем работа, която е празник и хоби за нас. Така ли? Ако харесваш това, което работиш, тогава не работиш просто в рамките на този ден, 9 до 5. Просто работиш нещо, което ти харесва. Независимо какво е. Когато отиваш да кандидатстваш за работа, отиваш търсейки нещо, което ти доставя радост, което ти доставя удоволствие. Може в началото, първите 10 години по-малко пари да изкарваш от това нещо, но в крайна сметка ще си по-доволен, по-удовлетворен и в живота, и в семейството. Замислете се, онова, върху което прекарвате цялото си време от люлката до гроба, знаем, че това е изследвано, онова, с което най-много се занимаваме, е съня, и второ, работата. Това са двете неща през целия си живот. Толкова много часове, седмици, години ще изкараш на работа, на работното си място. Си представи всеки ден да ходиш на място, което ненавиждаш. Да работиш с клиенти, които не са доволни от тебе. Да работиш за шеф, който е ненормалник. Отивайки на работа всеки ден с такова отношение. Това е ужасно. От изследванията знаем, че това ще те направи и болен, ще те разболее, може и да те убие. Как да променим това? How can we change that then? Трябва да създадем щастливо работно място. Всички ние трябва да работим заедно. И шефовете, и работниците. Те трябва да допринасят. И също, ако на работното си място сте наистина нещастни, можете да си тръгнете. Махнете се от това място, потърсете друга работа. Аз мисля, че може да започнем от още по-базисни неща. Например, всеки, който отива на работа, някакси да си върши работата с любов и старателно. И да си я върши добре, нали, господин Шишков? И тогава и ние всички ще бъдем щастливи. Дай Боже, всеки му такъв екип. Да, и нашия екип, например, е такъв. От много години. Довиждане ли какво? Ти напускаш. Много ти е щастливо. Прекалено щастливи, усмихнати. Не, по принцип хората, които се занимават с изкуство, са често по-щастливи, защото то носи огромно удовлетворение. Това е друго. Но на всички нас ни се налага да вършим и такава ежедневна, трудоемка, досадна работа. Нали? Можете да бъдете щастливи на работата си. Виждал съм медицински сестри, които са щастливи, учители, шофьори, които са щастливи. Всевъзможни професии. Всеки може да бъде щастлив на работното си място. Няма лошо работно място. Може да вземеш работата си и да я превърнеш в нещо добро. Ако си нещастлив, тогава си тръгваш. Погребален агент. Веднъж разговарях с погребален агент. Той умираше за работата си. И хората идват при него в много критичен момент от здравето си, от живота си. И имат нужда от качествена работа, от внимание. И след това идват и му благодарят. И той се връща в къщи и се чувства удовлетворен от това, което е направил. Признавам, че не може да го демонстрира. Не може да е на работно място с ентусиазъм и оптимизъм. Това не може да направи. Но е щастлив. Вътрешно така. From the inside. Нека един баланс да добавя обаче.
always in systems entirely of our choosing. Не винаги работиш на място, което си избрал. And there are definitely oppressive И определено organizations има организации, that които try and потискат stamp out своите joy in работници и ограбват радостта And от they are работата и от control живота. mechanisms, really. Има Ruled by контролиращи fear, механизми, има, които by the потискат bottom line. радостта, има неща, които не ти дава да се разгърнеш. Не можем да променим една цяла организация така изведнъж. Себе си можем. Своето отношение можем да търсим да го променим. Но можем да контролираме кръга от хора, с които най-близко работим. Помежду си можем да се съгласим да сме по-щастливи, по-ентусиазирани. Но към голямата организация можем само да се надяваме, да ги молим и те да проявят разбиране. И ако ги убедим, че това има смисъл, че то действа, тогава може би след време те ще склонят, ще започнат и да се променят и да започнат самите организации също да се променят. Повечето организации наистина имат много по-малко доход, по-малко успех, ако нямат тази промяна в себе си. И се чудя, това е хубав въпрос, как да се промени структура на една организация, за да може щастието да започне да се внедрява в организацията, да работи вътре. Интересно предизвикателство е, защото е противно на начина им на мислене. Има хора, които са се издигнали до върха на организацията, те с драпане са стигнали до там, по стълбицата, и трябва да преживеят много глупости и след това знаят, че след тях идват други, които драпат и знаят, те разбират тая динамика и тя не е приятна динамика. А това е глупав начин на опериране, защото щастието всъщност ще трупа повече пари. Това е доказано с изследване. Когато работниците са по-щастливи, работата се е по-добра, клиентът е по-щастлив, парите са повече. Разбира се, че една фирма би трябвало да иска да е щастлива. Така се трупат повече средства. Сега, понеже искаме да ви направим още по-щастливи, отколкото вече сте, сме подготвили следващата песен за вас. Това е песен, която Алекс асоциира с щастието. John is singing oldest, goldest. The papa of a baby, what I say. Here comes John is singing, I got a woman down in the tennis trying to make it play. He got the action, he got emotion. Oh yeah, the boys can play. Dedication, devotion, turning all the nights out into the day. He did a song about sweet loving woman. He did a song about life. He did a road. The walk of life, you know the walk of life. Ooh. Here comes Johnny, he will tell you a story and me down my walking shoes. Here comes Johnny with the power and the glory, backbeat and a token blues. He got the action, he got emotion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, devotion, telling it on the night time. He did the day, he did a song about sweet loving woman. He did a song about the knife. He did the walk, he did the walk of life. He did the walk of life. Can I just say this is the most awesome TV show I've ever been. Това е най-страхотното телевизионно предаване, в което някога съм бил. Уникални сте. Така ли казвате винаги? Do you always say that? No, seriously. Съвсем сериозно. Най-доброто шоу, в което някога съм бил. In fact, my company is called Woohoo. Моята фирма така се нарича Woohoo. From this song. От тази песен.
Играта, ако човек играе през цялото време, го прави истински щастлив. Без това да е непременно инфантилно. Това са Васко и Тони, нашите невероятни импро-актьори. Благодаря ти, Искра. Моля, Благодарим. Тони. Ние много се радваме за гостите, които си поканила. Радвате ли се? Да радваме, защото и това, което правиме, всъщност е... Караме хората и те да са щастливи. Вие сте щастливи непрекъснато. Да, ние сме постоянно. Перманентно сме така. Перманентно сме така. И за това нещо ние сега ще ги поканим да играят с нас. Така. Но имаме тук една малка уловка, много интересно. Те не говорят български език, да кажем на нашите много зрители. интересно, но не говорят. Да. Не говорят български език. Ние ще направим една игра от импровизационния театър, която се казва Кукли, в която ние и Тони ще бъдем кукли, а те ще ни осигурят нашите движения на сцената. Ние ще говорим на български език през цялото време. Те няма да разбират нищо и ще ни мърдат. Но това, което те разбират, или това, което те предполагат, че разбират, ще ни помагат да го направим. Да. Заповядайте. I'm very curious, yes. Това е темата? Така, само че тема трябва да вземем. The Office. Офисът. В офиса. And they are... Be the boss. One is the boss. You're the boss. Ти си шефът, Аз съм шефа. And you're the secretary. а ти си секретар. Добре. Ние сега заставаме тук и се female застопоряваме. Окей. Жена секретар. Вие Жена те се секретар. избират зад един да застанат зад мен и зад Тони. Така. And you move them and... Okay. И започваме. Yeah, cool. Тони, Да. колко е часа? Кога трябва да дойдеш тук? Тя е Защо момиче. чак сега си дошъл? Ами, съжалявам, шефе, закъснях Момиче. просто. Я вдигни там от земята. От земята. Добре, от тавана. Ох, забравих къде съм ги оставил. Къде са? Намери ги. Шефе, не знам къде са. Не мога, не знам, не ги виждам. Вземи ги оттам долу са. Къде? Долу? Там горе съм ги сложил. Къде горе? Толкова големи са. Толкова големи да не ги виждам, о господи. Какво става? Защо така правиш? Сутрешна зарядка. Започвай, Тони, да имитираш. Прави като мене. Да, правя. А като мен прави. Ето, шефе, зле съм по физкултура. Ръката горе. Ръката горе. Горе Добре, дигай. Ето, дигам. Сваляй, дигай. До главата, добре. Сваляй. Да, Добре, коремни преси. Наведи се. Ето, наведох се. Обърни Още. към мен. Виж ме. Виждам те. Дай си ръката. Шефе, с гръб съм, съжалявам. Дай си ръката. Тони. Ето, давам си ръката. Тони. Давам я. Ето, Дай си ръката. Шефе, Да. много близко застанахме един до друг. Тони! Но моля ви, Искам да ти предложа нещо. Какво е това? Пръстен. Мери ми! Какво? Сърцето ме стегна, сърцето. Ще се оженим ли? Мисля, че умирам. Тони! Сърцето, шефе. Чакай! Да. Искам да ти кажа нещо. Кажи. Ще те удуша. Защо? Не знам. Край! Супер, до сега сме правили... That was... It was great. Ние също нямахме идея какво правим. We had no idea what we're doing either. Окей, бай. Goodbye. Чао. Okay. It was cool. А вие какво мислихте? Най-доброто шоу, в което съм бил някога. Мислихте, че става между шефа и секретарката му? I was a little frightened as the secretary. Като секретарка бях много изплашена, защото гласът беше много силен. I didn't feel he was a very good boss. Мисля, че не беше много добър шеф. And then he asked me to marry him and I didn't. Накрая ме помоли да се оженим и аз се оплаших. Наистина си скараха кала. Think you did. Или поне така мислиш. Yeah, maybe. Аз имам един такъв въпрос към вас. Когато видим много нещастен човек, има и такива хора. Really unhappy person. А те Какъв е има начинът? причина. Да, има и причина, разбира се, но просто има хора, които са people who are по рождение фаталисти, Fatalists at песимисти. birth or Как pessimists. да процедираме? Какво How да do- what do we направим? do? Откъде What да do we започнем? deal with them? Where do we start relating to them? You know, this is sometimes quite hard and we you know. Понякога е много happiness is a трудно. fun subject, but also, Щастието you е know, приятна misery and тема, но depression are наистина not fun topics. има теми Some като people нещастието, suffer като from, мизерията, you know, които не са толкова приятни. Хората страдат от тези неща. mental health problems. Има и And it is психически проблеми, които са на такава it is основа. sometimes hard to know how to help И them. понякога е трудно да знаеш как And, да помогнеш на I такъв think you човек. have to go with trying to do very baby steps. Бих препоръчал с леки стъпки, с малки стъпки да се подхожда. За това как може човек да бъде по-активен вместо пасивен в живота си, вместо да седи в къщи
и да чувства едно и също, да тъпче на едно място, да го вкараш този свят в връзките, взаимоотношенията. И ако наистина имаш добро приятелство с такъв човек, дай му нещо. Звучи контраинтуитивно, но ако му дадеш нещо, той се чувства възнаграден и всъщност придобива сили. Те искат да накара ги те да дават. Дай на тях възможност да дава. Той тогава придобива самочувствие, защото може да допринася, може да дава, да бъде полезен за някого. Даването е добър метод по този начин. Ако ти си депресиран или живееш с човек, който е така, това отнема енергията от тялото. И това не може да се подминава като лека тема. Всеки изпада в депресия. Всеки от нас има лош ден, както каза Алекс. Изгубваш човек, изгубваш близък. Или пък има раздяла, има развод. Това са тежки моменти. И е естествен процес да отделиш време да се успокоиш. Ако току-що си се разделил с някого, не е хубаво, някакси е лош вкус да обикаляш с ентусиазъм наоколо, с усмивка. Отдели време и да търсиш следваща връзка бързо, активно. Не е хубаво. Вземи си времето. Наистина понякога, ако се отиде на лекар, ако може да се прибегне до медикаменти, за да помогнат на това състояние, но най-вече помощта, подкрепата от околните с любов. Това е най-доброто средство, което бих препоръчал. Често забравяме също и, че истинската депресия е болестно състояние. Болестно състояние е подобно на рак, подобно на друга болест. И човек има нужда от помощ. Това не е просто лошо настроение, което е така ще се разсее след време. Аз съм имал период в живота ми, когато съм бил депресиран и имах нужда от помощ. Може би все още щях да бъда в такъв период, ако нямах третиране. И това е болест. Трябва да си дадем сметка, че тя трябва да се лекува. Негативното чувство не е нещо приятно, но понякога то е правилно, то е уместно. Трябва да го има там. Когато страдаш, когато някой е починал, някой близък е починал, тогава нормално да се чувстваш зле. Аз оценявам гнева. Гнева даже понякога е нещо много добро. Отрицателното чувство се нарича отрицателно, защото е реакция на някаква заплаха срещу нас. Положителното чувство така когато ние реагираме на шансове, на възможности около нас. И едното и другото има функция. Има смисъл от него. Важно е човек понякога да е оплашен. Това е ценно нещо. Има неща, за които трябва да си гневен. Неща, за които трябва да си... Според двамата гости, как изглежда планетата на щастието? Това е един въпрос от един човек, който слуша нашия разговор и има всъщност сериозен пръст във вашето посещение в България. Той пита как според вас изглежда планетата на щастието? Ако започнете с такъв въпрос, тогава трябва да можем да кажем, че днес имаме повече живи хора от всякога, по-дълго живеят от всякога, по-богати са от всякога преди в историята. Но надеждите ни като че ли са най-ниски от много години назад. Опасяваме се от промените в климата, опасяваме се от социални проблеми, от системната бедност в много части на света. Затова си мисля, че определено през последните 200 години сме придобили много като общество, като свят, като цивилизация, но като че ли трябва да променим същностно начина, по който вършим нещата. Ако климатолозите са прави и наистина имаме нарастване с 3 градуса на климатичните промени, това е много обезпокоително. Мисля си, за това създадохме индекса за щастливата планета, за да зададем въпроса как да балансираме това, което сегашното поколение ще остави на следващото. Мислите ли, че хора, които са по-щастливи, се смеят повече? И обратно, хора, които се смеят повече, че са по-щастливи?
Или обратното? Мислите ли, че хората, които се смеят повече, стават по-щастливи? И двете. И двете, категорично. Знаем, че ако си в лошо настроение и виждаш нещо смешно и се засмееш, това те прави по-щастлив. Но знаем също, че ако се чувстваш добре, тогава ти е много по-лесно да се засмееш. Двупосочна пътека. Някои хора използват смеха, йога смеха с съзнателно, целенасочено смеене. Аз мога да уча хората да се смеят. Имам лиценз за това. Teach me. Научил съм го от един индийски гуру на смеха, който се казва Матан Катари от Мумбай. Фантастичен човек. И хората, които задават тези въпроси, са човекът до голяма степен виновен за дните на щастието в България, Симеон Василев. И тя пък е учител по йога на смеха, Силвия Пенчев. There's a little song I wrote. I hope you learn it not to worry. Be happy. Anger your face will grow, and that will bring everybody down. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Don't worry. Don't worry, be Супер! Здравейте! Здравейте! Да. Силвия, към вас е въпроса, не е ли това твърде механично, твърде механичен начин за имитиране на емоция, която трябва да е по-спонтанна? Аз между другото съм страшно щастлива, че има още един ученик на доктор Катария, който е и мой учител по йога на смеха. Просто страшно удоволствие за мен, че се срещам още с един член на семейството на смеха, така че много ми е приятно. Хо-хо-ха-ха-ха. Да, в йога на смеха това, което се случва е, че предизвикаме смеха от тялото. Всъщност това е различното от обичайния ни модел на смях. Ние предизвикаме смеха, като разчитаме на това, че се заразяваме един друг. Всъщност това е, което ни разсмива, че се смеем заедно и след известно време в тялото се отделят такива импулси, които обземат цялото на същество. И всъщност започваме умишлено, обаче след време става спонтанно. Това се получава естествено. Идеята е, че ако се усмихваш дълго време или се смееш сутрин пред огледалото, ще изпаднеш в по-добро настроение. Да, самата усмивка променя вече химията на тялото. Когато го правим с други хора, това нещо много се засилва, защото щастието е за да се споделя. И когато го правим с други хора, те стават като наши огледала. Дори научно е доказано, че в човешкия ум има така наречените огледални неврони. Това, за което те споменаха, че има смисъл човек да се обгражда с хора, които са положително настроени. Това чисто на физическо ниво не рефлектира, като ние копираме тяхната реакция и ставаме и ние в много добро настроение и се разсмиваме. Симеон, как ви дойде идеята за тези дни на щастието, за този семинар, за тези гости? Това е много приятно. Дни на щастието се случва вече за втора година. Това е второто издание. През 2012 организирахме още няколко семинара и въобще поставихме темата за щастието на дневен ред. Това така да се каже много сериозна философска тема. Естествено, да, не е тема, която да пренебрегнем и да оставяме на заден план. Миналата година също така направихме едно национално изследване и изследвахме точно какво прави българите щастливи, какво ги прави нещастни. И какво ги прави щастливи? Правят ги неща щастливи като всички останали хора по целия свят. Здраве, добро здраве, добри връзки в семейството, приятели, добър сексуален живот и естествено и доходи.
Тук явно имаме проблем с изразяването на щастието, с това да допуснем да бъдем щастливи, да се забавляваме, да играем, да се усмихваме. Напълно съм съгласен с теб. Мисля, че точно това е една характеристика на българското общество, която ни пречи. Ние не споделяме щастието си, не казваме кога сме щастливи, крием го така като нещо много, нещо, което не трябва да бъде споделено, нещо, което трябва да е само за нас. И поради тази причина вземаме толкова последни места в много от класациите, защото запитани щастливи ли се чувствате днес, ние отговаряме не, горе-долу, може да бъде и по-добре. Когато запиташ един американец, той почти автоматично отговаря: да, чудесно, чувствам се great, fantastic. Ние не сме научени да култивираме щастието по един вид, не сме научени да го споделяме. Нас ни е страх да го споделим, за да не ни завидят. А като не го споделим, не можем да заразим и други хора с щастието. И то е един кръг, който няма излизане. Да, кръг, от който не излизаме. Да. Споделянето е основна, според мен, основна част наистина в това да водиш по-щастлив живот. Променете този начин на мислене, защото ще имате същите проблеми, като всички останали държави по света. България няма повод да е нещастна. Това е чудесна страна, прекрасни хора, страхотна природа, много добър климат. Имате същите възможности да сте щастливи, както всички останали по планета. Можете да го направите. И ти помагаш да се случи, което е невероятно. А какво предстои? Знам, че продължават вашите дни на щастието и в Пловдив. В Пловдив, да, тази година за първи път и в Пловдив. Там ще покажем в Баня Старина, ще покажем една изложба, много любопитна, която миналата година представихме за първи път въобще в Източна Европа. Изложбата се казва "Балоните на Бутан. Истории на щастието от последното хималайско кралство". И всъщност е едно цветно фотографско изследване на това колко щастливи са хората в Бутан от 1 до 10. Като 1 е много нещастни, 10 е безкрайно щастливи. Фотографът, който прекарва 2 седмици в Бутан, дава по 1 балон на много нещастите и по 10 балона на много щастливите. И така всъщност така снима хората. Тази изложба ще бъде показана за пръв път в Пловдив. През юни в програмата в София, нещо, което ще бъде интересно на зрителите, е, че ще обърнем внимание върху щастието на децата и какво може да научим от децата за нашето щастие, защото те носят много чиста информация и много може да научим от тях за това как да бъдем по-щастливи и да водим по-щастлив живот. По тази тема гост тук в България ще бъде Ленор Скинази, една много интересна жена, която е също наречена най-лошата майка на Америка, защото тя пуска 9-годишния си син да ползва сам метрото в Нью-Йорк, да отиде до училище и да се върне, след което пише статия за The Washington Post. И оттам се ражда едно цяло движение, което движение се нарича Free Range Kids, свободни деца, деца отглеждани по свободен начин, малко аналогите с Free Range Chicken, с кокошки отглеждани по свободен начин. Но да, това ще бъде тя ще изнесе една лекция за това как ние да не поставяме толкова ограничения на децата, а да се учиме от тях за нашето щастие. Тя ще бъде наш специален гост на 18 юни. Също така, благодарение на глобалната платформа TED, ние ще направим нещо, което се случва за първи път, а именно 1 час с видеа от TED на тема щастие, като събитието се казва TEDx Happy Hour. Предстои ни прожекция на документалния филм Project Щастие и още много неща. Програмата е богата. Да. Днес сме направили нашите зрители малко по-щастливи днес. Преди да поканя следващите ни гости, една много щастлива реге група, ще ви благодаря много за това участие. Може ли нещо да кажа? Най-доброто шоу. Много благодаря, чудесни сте. Сега искам да ви представя следващите ни гости. Една много щастлива банда. Групата, която ще представя Източна Европа на финала на европейския конкурс Рототом Реге на 25 май в Цюрих, Швейцария. И това е българската група Roots Rocket. Съставът на групата, който спечели на полуфинала в Прага, е Александър Поплилов, Сенай, вокали, Пламен Зафиров, Зафая, вокали и гитара,
Светелин Грудански, Джами Ют, вокали, Ясен Обретенов, Яша, клавишни, Любен Кръстев, Любака, китара, Светослав Неделчев, Козмо, бас, Деян Илиев, Дидо, барабани, Денис Попстоев на саксофон и Константин Атанасов на тромбон. Интересното е, че на сайта на Roots Rocket четем: група от артисти с общ житейски възглед, който се основава на ученията за любов, единство и самоусъвършенстване. Много ми е приятно да ти представя Roots Rocket. I love it this way. When you see a smiling face, and I make jump up right though. I can't put the beat in you. Cheer up and dance, it's time for a freedom, yeah. Feel the rhythm, come on a vibe with us. Jump on the party bus, so you can ride with us. To the beat, yo. One time, a Roots Rocket style, now. Brand new tune, reggae and hip hop. To the beat, yeah. Skank to the beat, when you dance on a one job, everybody should know it's all about one love. Rockers music ain't truly resonant. The meaning in the powerland, in the consonant. Still keep roving them like span. We hate not a single thing in my world life I regret. Early morning, when we wake up in my bed, with the records I'm getting ready for the next step. I'm trying to live idle as much as I can, reaching to the youth, them most turn led by the gun. A brand new era, yeah, it already begun. So put down the weapon, cause we got job protection. Right, no we busy, but it's not a problem. We're working music on the army, make it happen. When you see the Roots Rocket, nobody stop them. They're not trouble when nobody problem. So now we're busy, but it's not a problem. Working music on the army, make it happen. You see the Roots Rocket just can't stop them. See them a trouble when nobody problem. Jump up, to the reggae beat. I mean, say up, down, down. I above the ground, I say jump, jump up. You have a love on the thing, we are bump, rub up, rub up, bump. I say jump up, to the reggae beat. And I say up, down. I above the ground, we say jump up. I move up, I love on the thing, we are bump, rub up, bump. Добър вечер. Понеже сте страхотно много, да разделяме предаването на две, обаче, освен че сте много щастливи, а също сте щастливи, защото ви предстои нещо невероятно хубаво. На 25 май в Цюрих, Швейцария, ще представите Източна Европа. Как се стигна до този момент? Да, всъщност аз ходих преди няколко години на, така да се каже, най-големия европейски реге фестивал, чисто и просто като фен. И видях такива групи като нашата, които все още не са толкова известни в световен мащаб, да свират там на много голяма сцена, хората ги харесват и постепенно им се отварят вратички към различни държави, тъй като има посетители от целия свят. И си казах, ние какъв е начинът да дойдем тук? И впоследствие разбрах, че те организират нещо като реге конкурс за Европа и за Латинска Америка. Да. Рототом. Реге контест. Да. И така, изчакаме 1-2 години, за да озрее нашата музика, нали, да бъде представена, тъй като все ми се струваше, че не сме достатъчно добри. И в момента, в който го усетихме, припуснахме нещата и се оказа, че сте много добри. Всъщност, да, подадохме в последния възможен ден за регистрация в конкурса. Нашия профил го регистрирахме, който се изразява в това от няколко етапа. Първия е онлайн гласуване на почитатели на реге музиката. Гласуват за бандата, която смята, че най-заслужава да продължи напред. И втората част е оценка на жури. От тия два критерия ние бяхме между първите 3 в Източна Европа. 80 групи от Източна Европа сте били. Да. Страхотно. Бяхме трети. Да, значи като първите 2 групи бяха от Турция и Полша, нали, много милионни държави, където имат нормално да имат и повече почитатели, но оценката на журито за нас беше най-висока, всъщност което ни помогна да стигнем до финала на Източна Европа. Да. И там отидохме с един доста дълъг път, с
с един бус, който наемаме обикновено, когато ходим в чужбина. Другите две групи, значи поляците пътуваха само 4 часа, защото са доста близо до Прага. Турците бяха отишли, доколкото разбрахме, с самолет. И те малко... Оркестър без име малко. Малко като оркестър без име. Да, поляците бяха с един, примерно, 200 000 евро бус. Ние вече чухме една песен, сега ще чуем още една. Come around, gather around now. To all the glorious children now, glorious children. Come around, gather around, come around, gather around now. Around, around, we gather around. My people find this a beautiful sound. Round, around, we hear the mighty sound. The glorious children moving out to Babylon. Glorious children. Ooh, the Iron Man say in a positive way. Once our glorious children. Coming up, coming up, coming up, coming around. Iron Man say not the positive way. To bless him with the sunshine, or praise him with the song. To bless him with the sunshine, make me praise him with the song. Bless him with the sunshine, or praise him with the song. To bless him with the sunshine, make me praise him with the song. Make we praise the Most High Jah. Thanks and blessing forevermore. Celebrating the moment, yeah. Gather round, gather round, gather round, oh. Make we praise the Most High Jah. Thanks and blessing forevermore. Celebrating the moment, yeah. Gather round, gather round, gather round. Glorious children. Come around, gather round, come around, gather round, oh. Once again, and I will tell you now, glorious children. Come around, gather round, come around, gather round, oh. And make we praise the Most High Jah. Thanks and blessing forevermore. Celebrating the moment, yeah. Gather round, gather round, gather round, well. Make we praise the Most High Jah. Thanks and blessing forevermore. Celebrating the moment, yeah. Gather round, gather round, gather round, no. Родината на регето е Ямайка. Вие били ли сте в Ямайка? За съжаление не. Трябва да отидете. Сега Швейцария, после Испания и айде, Ямайка. Вече сме по-близко, да. Били сме на сън за сега само. Ямайка дойде при нас, ние не можахме да отидем, но... Но регето отдавна е световна музика. Значи... Така, разбира се. Той беше прав, като каза, че Ямайка дойде при нас, тъй като имаме няколко вече колаборации с ямайски изпълнители. А в този смисъл съвсем буквално, да. Да, и даже тук в Дружба, там където някои от нас живеят, лицето на Джами, сме водили ямайци, снимахме клип дори там. Така че Ямайка вече знае за България. Да, важното е, че знаят за Roots Rock, първи български реге лейбъл. Много се радвам, че в България може да кажем, че има реге лейбъл и ние сме точно представляваме това нещо. Ние тримата го основахме с Сена и Зафая. И има много артисти там, непрекъснато бълваме продукция.
Даже може да използвам случая да кажа, че в нашия сайт www.rootsrocket.org хората могат да изтеглят супер много песни, сме пуснали за свободно сваляне. На практика единственото нещо, което продаваме в момента като музика е първи български ридим. Там, между другото, пише, много хубаво сте се описали. Група артисти с общ житейски възглед, който се основава на ученията за любов, единство и самоусъвършенстване. Ние разпространяваме вселенската истина през нашата музика, родена в общество на контрастите, където корупцията, бедността и отровата на душите и телата са отделили много наши брати и сестри от естествения и щастлив живот. Да. И чрез музиката си опитваме да ги донасочиме в... Цяла вечер си говорим за това как много братя и сестри са се отделили от щастливия живот и как някакси че щастието може да бъде, освен въпрос на избор, е и въпрос на характер. Че човек може да избере да бъде щастлив и волево някакси да го постигне, нали? Това не е най-лесният избор, май. Да бъде щастлив ли? Не, той иска своите жертви. Със сигурност. Смисъл, за да се научиш да си самодостатъчен, което за мен, примерно, е едното от основните неща, които те правят щастлив. Ти трябва да разбереш, че не си толкова зависим от всички неща, които ни оковават в съвременното общество. И регето точно това пропагандира, нали, да се върнем обратно към корените, да се радваме на това, че днеска грее слънцето, пък дърветата са цъфнали, природата се възражда. Тия неща са достатъчни да ни накарат да сме щастливи. Нещата, които на пръв поглед се приемат за даденост, всъщност са доста ценни. Да. По-голямата част от тях, нали, парите нямат общо с тях също. Така е, да, така е. Аз искам да ви питам, ако има тъжна реге песен, как би звучала? Какви са темите на другото? Защото за всички хора регето е супер хепи. Ма то всъщност даже не е толкова хепи, регето е доста социално и се решава повечето сериозни проблеми. Да, минорни хармонии. Да. И се пее основно за социалните проблеми, точно за неравенството, за бедността, защото те в Ямайка са много бедни хора. Специално в ямайската реге музика. Тук искам аз да спомена това, че много хора асоциират реге музиката единствено и само с слънцето и така нататък. Плаж, коктейл. Тя е благодаряща за това, но... Да, но щастието, според мен, е много многопластово. Да. Нали? Не е казано, че човек трябва да е абсолютно усмихнат всеки ден, за да е щастлив. Усмивките трябва да са искрени. В смисъл, фалшивите усмивки са признак на нещастие за мен. Всъщност, прическата не е просто ексцентричност и проява на, как кажа, различност. Да, в нея се крие символика, защото тя не се нарича раста. Казват се dreadlocks. Дред на английски означава нещо плашещо, нещо страшно, а лок е заключвам. И един вид всяка една плитка, макар че те не са плитки, заключва по една злина, всъщност. Лок също значи и плитки. Също. Да, може да значи и плитки, но аз така си го тълкувам чрез... Заключва една злина. Да, все едно. И е вид протест, също така. А и това е естественото състояние на косата, всъщност, ако ня режеш. Колко плитки имаш? 54. 54 злини си заключил. 52, да. Могат ли да бъдат назовани или някои от тях са не знам, не знам кои са. По-символично бих казал. Да, по-символично. Раста е разбиране като цяло и начин на живот. Това е един по-външен израз на нещата. Да. Може ли само да добавя нещо тук? Да. Извинявай, че те прекъсвам. За да уточним, родината на dreadlocks, както каза Джами, или раста плитките, както ги наричат в България, не е Ямайка. Така. Всъщност първите хора, които са донесли тази култура в Ямайка, са индийци, които са вкарани като работна сила от английските колонизатори. И в Индия, аз тъй като се върнах съвсем скоро, имах турне там. Къде беше? На много различни места. В Делхи, в Хималаите, по крайбрежието, Голам. Но основно в Варанаси, който е най-свещеният и най-древен град. Да. Дори от индийците смятан за най-древния град на човечеството. Там може да види човек тези садху, учелници, които са с дредове до земята. В интернет вече много ги постват младежите. И това са всъщност хора, които доскоро е възможно да са били от най-висшата каста, там има кастово разслоение,
Може да е бил адвокат, лекар и нещо такова, но в един момент решава, че семейството му няма нужда от него, вече се погрижил за това децата му да поемат и може своя да се път. погрижи за душата. Да, и може да се погрижи за душата си. И това са най-светите хора в Индия. Сега ще има съвсем скоро изложба в България, която е само за Садху. И общо взето това са хора, които са се отказали от всичкото плътско, материалните блага. Хванали са по една тояга, една мешка и едно канче и са се ударили изцяло на духовното. Да. Оттам идва и този, системата го нарича ескапизъм. Много хора не ги разбират. В смисъл, и в Европа е така. Ние не можем да кажем, че водим този начин на живот. Но поне се стремим. Ние точно за това в РГ песните много се използва израза Born Babylon, което означава Burn Babylon. Вавилон е като всичко разделението на народите. И всичко корумпирано. Системата, да, всичко корумпирано. Точно самата система е Бабилон. Какво да правим, за да бъдем щастливи? Важно е да се слуша и по-позитивна музика. Да, това ще слушайте реги. Между другото, регито специално мен ми промени живота и аз съм бил свидетел и как и на други хора се е случило същото. Точно защото някакси, слушайки тази музика и разбирайки текстовете, които се пеят, малко по малко почваш да го възприемаш това за нещо нормално. Примерно за тебе става нормално да бъдеш вегетарианец. Става нормално да се занимаваш именно с такива някакви духовни практики, каквито са йогата, медитацията, йога на смеха. Къде можем да слушаме специално вашата формация? На живо ли? На живо. Живо по софийските клубове е най-удобно. Да не ги назоваваме, така по-известни, по-големи и по-малки, естествено. Но и по-малки също. Да. Скоро бяхме в Пазарджик на един благотворителен концерт. Бяхме с DJ Sound системата, ние тримата. Също се получи много добро събитие. Надявам се да помогнем и на момичето, което беше в нужда. Имаше много деца също, което беше много яко. Да. Супер! Децата много харесват регите. Roots Rocket. Надявам се, че и по фестивалите пак ще може да ни чуят хората. Да. Това зависи от... Това не зависи от нас обаче вече. По чуждите фестивали със сигурност. Аз ви пожелавам на голямата сцена в Испания през август, на добър час на 25 в Цюрих. Надяваме се, че това беше една щастлива вечер и за теб, зрителю. Take over. Yes, you know, music is a religion. So stepping over. Tip man not rebel with the cause. Just because I got to step real and true. No matter what. I a Bulgarian. Just a man I'm vegetarian. We praise Jah, praise Buddha, praise Jesus because it's all one. Yes, of course. While some of them smoke the weed and all they get frost. When they make the music, it sound only to a trap. So many artists we don't target. And them treat the art like a stock from the market. Say that them are artists, but them have nothing to say. And see what I gone with all of the woman them expose them up. Show them body. But me not see no clarity in a them thinking. They don't want to smoke the weed, but the alcohol them drinking. And them treat the girls just like a flesh. And they spend a lot of cash just to impress. Useless, think them a thousand. And they don't express, they just copy. So I beg you don't follow them. Cause even if them say the chain, nothing real them not represent. No, nothing real them not represent. I try. Better musical order. Jump over the mainstream border. Rather, hey. Better musical order. Jumping over, step over the mainstream border. Son, you make music for money. What you get from that good if I make music for people? What me get from that? See, I don't make music for money, cause I don't like God. The answer to the riddle is somewhere in the middle. So you make music for money. What you get from that good if I make music for people? What me get from that? See, I don't make music for money, cause I don't like God. The answer to the riddle is somewhere in the middle. Yo. Let me tell you now, revision over religion. Music is the real decision. Open
up your third eye vision. Well, make me tell you no, hey, first of all, to better musical order, jump over, stepping over the mainstream border. So you make music for money, what you get from that? Would if I make music for people, what me get from that? See, I don't make music for money, cause I don't like God. The answer to the riddle is somewhere in the middle. So you make music for money, what you get from that? Would if I make music for people, what me get from that? See, I don't make music for money, cause I don't like God. The answer to the riddle is somewhere in the middle.